So we've been through the Psalms, and we've seen how Scripture helps us to see that God cares about our human experiences. Sorry. Минахме през псалмите и видяхме, че Бог се интересува за нашите човешки преживявания. And we learn this simply by the fact of these experiences being in Scripture. И научаваме това от простия факт, че тези преживявания са описани вътре в Библията. I want to quickly just skip through a few more Old Testament characters just to show you that symptoms of depression are everywhere in Scripture. Искам набързо да преминем през още няколко героя от Стария Завет, просто за да видим, че симптомите на депресията са навсякъде. We're not going to spend a lot of time on these. Няма да се задържим за дълго. But the first person is Job. Но първият човек е Йов. Job 3, if you have some spare time one day, goes into this in detail. Ако имате свободно време някой ден, можете да разгледате историята на Йов в детайли. We won't read that now. Но сега няма да я четем. But let's read the next 7 verses here. Which chapter? They'll be on the screen. That'll be fine. Oh, okay. Yeah, so next one, yep. И сега ще прочетем Йов, 6 глава, 9 стих. 6 глава, 9. Huh? I don't know. Let's move on to the next one anyway. Job 7 verse 4. Йов, 7 глава, стих 4. Когато си лягам, казвам, кога ще стана? Но нощта се протака и непрестанно се въртя насам натам до зори. Да, следващия. Йов 7, 6 стих. Дните ми са по-бързи от сувалката на такача и чезнат без надежда. Next one. Макар да бях непорочен, не бих зачитал себе си. Бих презрял живота си. Next one. Душата ми се отекчи от живота ми, затова ще се предам на оплакването си. Ще говоря в горестта на душата си. Yeah, next one. И така, защо ме извади ти от утробата? Иначе бих издъхнал без да ме е виждало око. Бих бил като че не съм бил. От утробата бих бил отнесен в гроба. Yep, keep going. Духът ми чезне, дните ми гаснат, мене вече гроба чака. Помрачиха очите ми от скръб и всичките ми телесни части станаха като сянка. You get the point, right? Yeah, you understand the point of these passages. Yeah. Разбирате смисъла на тези стихове. They sound very familiar to those stories in the Psalms. Много са близки до историите в псалмите. And we could go through that same kind of question, the same set of questions that we asked. Можем отново да размишляваме върху същите три въпроса. And he has the same kinds of feelings about God. Йов също има същите чувства спрямо Бог. In some ways. В някои отношения. He wonders where there is hope. Чуди се дали има надежда. But then he does come out of it like many of the psalmists. Но в един момент излиза от всичко това, като повечето псалмисти. And you can have a look at the next slide, Job 42. И може да видите следващия слайд, Йов 42 глава. There's no need to read it, but essentially he comes to understand God as a listening God. Няма нужда да го четем сега, но в крайна сметка Йов разпознава Бог като Бог, който слуша. And this is again reinforcing this theme of listening. И отново виждаме тази тема за слушането. The interesting part about Job's story are his friends. Интересното в историята на Йов са неговите приятели. Do you know the story of Job? Знаете ли историята на Йов? So Job is inflicted with all these different horrible problems. Йов е натоварен с всички тези ужасни проблеми. And he has these friends who are giving him this amazing kind of counsel. И има тези свои приятели, които му дават такива прекрасни съвети.
And the main thing that they would say was, it's because of your sin. И основното нещо, което му казваха приятелите, е, всичко това е заради твоя грях. The point of the story is it wasn't because of his sin. He was a righteous man. Но историята ни казва, че всъщност не беше заради неговия грях. Той беше праведен човек. So we can learn something here about what it means to be a friend with someone who is in an awful place like this. Така че можем да научим нещо от тук, какво е да си приятел на някой, който е в такова ужасно състояние. It's very easy to sit on the outside of someone's life Много е лесно да гледаш нечий друг живот отстрани and diagnose what's going on inside their heart and mind and life. и да диагностицираш какво се случва в неговия ум или сърце And then proceed to talk и да продължаваш да говориш, to help them get out of it. за да му помогнеш да излезе от това състояние. Again, we're hearing that talking is kind of not what we need to be doing with people who are suffering from symptoms of depression. И отново виждаме, че говоренето не е това, което трябва да правим, когато общуваме с хора в депресия. Have a look at the next passage in James chapter 5. Нека да погледнем следващия пасаж в Яков 5 глава, 10 и 11 стих. Братя, вземете за пример на злострадание и на търпение пророците, които говориха за Господнето име. Ето, облажаваме онези, които са останали търпеливи. Чули сте за търпението на Йов и сте видели сетнината, дадена му от Господа, че Господ е много жалостив и милостив. Let's move on to Hannah in the Old Testament. Excuse me? Let's move on to Hannah. Нека да продължим с Ана от Стария Завет. I'm not sure if you know this story, but essentially she is not able to have children. Не знам дали знаете тази история, но Ана е жена, която няма деца. She's one of two wives. Тя е една от двете съпруги. The other wife has lots of children. И другата съпруга има много деца. And not only can she not have children, which was a big issue in those days, И знаейки, че не може да има деца, което е било много голям проблем за времето си, the other wife was always provoking her and teasing her and mocking her. другата съпруга непрекъснато я е дразнила и провокирала. And we see in 1 Samuel chapter 1 these symptoms of depression. Виждаме в Първо царе, 1 глава, симптомите на депресия. She weeps bitterly. Тя плаче горчиво. She's not eating. Тя не яде. And she's downhearted. И е с унило сърце. And this was not something that she experienced on one day and then bounced back. И това не е нещо, което тя преживява през един ден и после се оправя. Once again, this was an enduring experience. Но още веднъж това беше продължаващо състояние и преживяване. And of course, she cries out to God and is wondering where God is in all of this. И разбира се, тя вика към Бога и се чуди къде е Бог в тази ситуация. But the end of the story is that she eats, which is really interesting. Но в края на този текст тя яде, което е интересно. And it turns out that she falls pregnant. И така става, че тя забременява. And that she's not downcast anymore. И вече не е отхвърлена. Now, we're tempted to go into these stories to work out, what was the magic key such that she could be kind of set free. И като разгледаме тази история и се питаме, кое е вълшебното ключе, което й помогна да излезе от това състояние. Remember, that's not our goal, okay? Обаче нека да помним, че това не е нашата цел. We're trying to see how Scripture narrates these symptoms of depression. Всъщност се опитваме да видим как Библията разказва за симптомите на депресия. But Hannah certainly had many of those. И Ана със сигурност беше в депресия. We might also notice that it's because she was not able to have a child. И също можем да забележим, че причината в нейния случай е, че тя не може да я забременее. People are mocking her. И хората й се присмиват. There's so many reasons why people experience depression. Има толкова много причини, поради които хората изпадат в депресия. And as Katie was saying last night, there's lots of issues that go into some people's experiences. И както Кейти каза вчера, има много различни проблеми,
през които хората преминават. The last Old Testament character I want to point out is Elijah. И последния старозаветен герой, който искаме да разгледаме, е Илия. This is interesting. So Elijah is battling Ahab, the king of Israel. Интересно е, че Илия се бори с царя на Израел, Ahab, he was worshipping Baal, the false gods. Ахав, който се покланяше на фалшивия бог Ваал. And this is where they have that big battle on Mount Carmel, where they both make an altar. И това е една голяма битка, която двамата имат, и двамата построяват олтар. And Elijah says, okay, let's see whose God is going to set their altar, their sacrifice on fire. И Илия казва, хайде сега да видим, чий бог ще победи, чий бог ще успее да запали жертвата, която е на жертвеника. Elijah wins, as in God does the miraculous. И Илия печели този облог, защото Бог по чуден начин запалва жертвата на неговия олтар. All the false prophets were slaughtered. Всичките фалшиви пророци биват избити. And Ahab was kind of left wondering, well, who is the real God? А пък Ахав някак си се чудеше кой е истинския Бог. What happens after this is that Elijah just kind of gets burdened by all that's going on. И това, което се случва, е, че Илия е натоварен с всичко, което се случва. Not only so, but Ahab's wife, Jezebel, was out to kind of kill him. И жената на цар Ахав, Изавел, се опитваше да убие Илия. But this is not just about defeating enemies. Но тук не става въпрос просто за побеждаване на врагове. Elijah's not just talking about those who are kind of seeking to chase him. Илия не говори просто за тия, които го преследват. You can see that he's just had enough of fighting for God. It's just a lot of work. Можем да видим, че той просто се е уморил да се бори за Бог. Това е тежка работа. And he gets to this point in verse 4. И той казва това в стих 4. But read verses 3 to 5. Ще прочетем стихове от 3 до 5 в 3 царе 19 глава. А като чу това, Илия стана и отиде да спасява живота си. И като дойде във Вирсавея Юдов, остави слугата си там. А той самият отиде на еднодневен път в пустинята и спря и седна под една хвойна. И поиска за себе си да умре, като каза: стига сега, Господи, вземи душата ми, защото не съм по-добър от бащите си. Тогава легна и заспа под хвойната. So again there's that talk of death, which is really interesting, isn't it? И отново тук чуваме за смъртта, което е интересно. There's that idea of worthlessness. Тази идея за липса на ценност. And what's interesting is that idea of just sleeping. И интересното е, че идеята е просто ще легна и ще спя. We all sleep. Всички спим. But as we talked about last night, sleeping is one of those symptoms that people with depression often experience. Ние всички обичаме да спим, но както говорихме и вчера, сънят може да се окаже в един момент симптом на депресия. I want to quickly move on to Jesus. Искам бързо да отидем на Исус. Now, of course, we're not saying that all these people experience depression as we kind of understand it clinically. Разбира се, не казвам, че всички тези хора, за които говорим, изпитват депресия по начина, по който я описваме медицински. But notice my language, I've been talking about symptoms of depression. Но обърнете внимание на езика ми, говоря за симптоми на депресия. Which means that we can observe these kinds of things in people's lives without having to make that kind of Jesus suffered from depression or Elijah suffered from depression. We're not saying that. Което означава, че хората в един момент могат да изпитват в живота си различни симптоми на депресия, без непременно да са в депресия. Тоест не казваме, че понеже Исус имаше тези симптоми, той беше в депресия, или пък Илия беше в депресия, защото имаше такива симптоми. Let's have a look at Jesus when he's in the Garden of Gethsemane. Нека да погледнем Исус в момента, в който той е в Гецимания. There's two passages in Matthew and Mark. Има два пасажа от Матей и от Марк. They're the parallel passages.
които са паралелни. He's had dinner with his disciples. Той е вечерял с учениците си, He's been betrayed, предаден е and he's gone into the garden for some time to pray. и отива в градината, за да има малко време за молитва. And look at what he feels there in verse 37. И вижте какво чувства той в стих 37. Sorrow and he was troubled. Той чувства тъга и е обезпокоен. And Mark narrates those feelings differently. А пък Марк описва тези чувства малко по-различно. We have distressed and troubled in English. What have you got there? Ужасява се и се измъчва. Yeah. You can see that this is not just kind of like do I really have to do this? Виждаме, че реакцията на Исус не е просто, наистина ли трябва да направя това? This dying on the cross is getting really annoying. Това умиране на кръста малко е дразнещо. No, these words are not that kind of feeling, are they? Не, виждаме, че думите в стиховете не описват точно такива чувства. This is deep heaviness. Това е дълбока тежест. Have a look at the next verse, Matthew 26, verse 38, the following verse. Погледнете следващия стих в Матей 26 глава, 38 стих. Yeah. Тогава им каза: душата ми е прескръбна до смърт. Постойте тук и бдете заедно с мен. So you can read straight over this. Може да прочетете това. What is Jesus just playing around when he says, this is taking me to the point of death? Може би Исус просто си мисли за това и казва: ето това ме завежда до ръба на смъртта. Being so overwhelmed and with sorrow that it's getting him to that place of this is too much. Толкова е натоварен с тъга, че идва един такъв момент, в който той казва: това е твърде много за мен. This is where I become a systematic theologian. This is where we have to have our doctrine of Jesus Christ working well. И тук е момента, в който ние самите трябва да имаме разбиране, доктрина за Исус правилна, която работи добре. Jesus is God. Исус е Бог. But he is also a human. Но в същото време е човек. And he's feeling the weight to the point of death as a human. И той се чувства на ръба на смъртта по същия начин, както човек би се чувствал. And of course we know that this was actually the plan all along. И ние, разбира се, знаем, че плана действително е такъв. But it doesn't make it any easier. Но това не улеснява нещата. He had to go through this and bear this horrible weight. Той трябваше да премине през това и да понесе този ужасен товар. And of course, what does he say? И какво казва? Take this cup from me. Отнеми тази чаша от мен. He looks to his father and says, I can't do this. This is just beyond me. I don't want to do it. Get me out of here. This is too heavy. Исус гледа към отца си и му казва: моля те, вземи чашата, не мога да се справя с това, това е много тежко за мен. But of course we know that he did. Но разбира се, знаем, че все пак той го направи. He says, not my will, but your will be done. Исус каза: да не бъде моята воля, но нека бъде твоята воля. And he went through that pain. И премина през това изпитание. So let's wrap up this session quickly. И нека да обобщим тази сесия набързо. What do we learn from all of these stories in the Old Testament, the Psalms, the individuals and Jesus about depression? Какво научихме от всички тези истории в псалмите, в Стария Завет и за Исус, за депресията? I think the first thing to say is that Scripture understands it. Първото нещо, което можем да кажем е, че Библията я разбира. God understands it. Бог разбира Now депресията. we might not understand it, Ние може да не я разбираме, but God does understand it. но Бог я разбира. And we don't see any easy remedies to a problem. И не виждаме някакви лесни лекове за този проблем. But it does give some of us a glimpse, just a glimpse into what someone is suffering when they do experience depression. Но ни дава една представа, дори бегла, за това какво реално преживяват хората, които преминават през депресия. The other thing that we learn is that Scripture does not hide from the complex reality of what it means to be human.
Другото нещо, което научаваме е, че писанията не се крият от сложната същност на това какво е да си човек. It's us. We hide from the topic of depression. Ние сме тези, които се крием от темата за депресията. We're the ones who have not talked about it. Ние сме тези, които не говорят за нея. Here's scripture that's thousands and thousands and thousands of years old, and it's been talking about it for every day since. И ето е Библията, която е на хиляди години и тя говори за депресията. And so we've heard that if scripture speaks about these symptoms of depression, И ако Библията говори за тези симптоми на депресията, we've also heard the way generally that we should respond to these things. ние също разбрахме, че по принцип трябва да отговаряме на такива симптоми. We'll talk more soon, but the one thing I just want to press is that people desire to be heard. И ще говорим още по този въпрос, но нещото, което видяхме тази сутрин е, че хората трябва да слушат. People desire to be seen. Защото хората в депресия имат нужда да бъдат чути и видяни. And so to be seen is to be given hope of life. Защото ако те са видяни, тогава ще получат надежда за живот. Not life, the hope of life. Не живот, но надежда за живот. If you're in a desert or lost out at sea, Ако си изгубен в морето, there's no hope until you've been seen. няма надежда за теб до момента, в който някой не те види. Because God sees us, it reveals that there is hope. И самия факт, че Бог ги вижда, показва, че има надежда за тях. For the church to find ways to see people gives them hope. И ако църквата намери начин да види такива хора, това също ще им даде надежда. For friends to see friends, it gives them hope. Приятелите да видят своите приятели и ще им дадат надежда. So in the end, we don't only learn that we are seen, but we are given hope. И в крайна сметка научаваме, че не просто сме видяни, но и сме получили надежда. And if Scripture offers hope, И ако писанието предлага надежда, then maybe Scripture offers us also a way of finding life. и тогава писанието всъщност ни показва и начин, по който да намерим живот. We'll speak a bit more about that this afternoon. Ще говоря повече за това след обед. But it means two things if we're talking about hope. Но ако говорим за надеждата, това означава три неща. For those who do suffer from symptoms of depression, За тези, които страдат от симптоми на депресия, as we saw with all of the characters, както видяхме с всички герои, they walk in faith. they They walk in faith. те вървят с вяра. They're in the dark Те са в тъмното and they walk. и вървят. They don't walk by sight, Не вървят с виждане, they're in the dark, right? защото са в тъмното. And so they walk by faith. Затова те вървят с вяра. But for those of us who don't suffer from depression in that kind of way, Но тези от нас, които не страдат от депресия по такъв начин, we learn to listen, but we also learn to walk by faith with people. ние се научаваме да слушаме, но също се научаваме да вървим с вяра с тези хора. In a sense, we go into the darkness with them and we walk by faith. В известен смисъл ние влизаме в тъмнината заедно с тях и вървим с тях. We're going to see later on that hope, we don't hope for a particular circumstance. По-късно ще видим, че надеждата не е само за някакви конкретни обстоятелства. Hope is a person. Надеждата е личност. And that hope can be one of us. Надеждата може да е един от нас. It can be a community for a society. Може да бъде общност, общество. Or it could be someone like Jesus Christ. А може да бъде и някой като Исус Христос. And so that's what we'll look at further on this afternoon. И това е, което ще разглеждаме допълнително след обед. So now Katie's going to come up. И сега ще дойде Кейти. And she will take up a few more questions about treating depression. И ще говори за това как да лекуваме депресията.
Да, преди да обядваме, ще говорим за няколко неща. Ще обсъдим въпроса за самоубийство и след това ще говорим малко за лечението от... Да. Така че, може да следващия слайд. Да. Само убийството е тема, която може да ни е напълно непозната. Не можем да си представим защо някой би направил такова нещо. От друга страна, то може да ви е твърде познато, поради собствен опит с подобни мисли или само убийството на близък. Християните понякога са объркани дали изобщо трябва да се говори за това, или им е неудобно поради мисълта, че то е непростим грях. Винаги е окуражаващо да видим, че самата Библия говори за нещата, които смятаме, че не могат да бъдат изречени, като чухме тази сутрин. Такъв е случаят с депресията, а също и с самоубийството. Няма един прост стих, до който можем да прибегнем. Неговата глава е по-голяма от моя. Не, мисля, че става. Но цялата история за Божията грижа може да ни насърчи, че Той не се страхува от тази тема, както не бива и ние да се страхуваме. В Библията откриваме теми, пряко свързани с самоубийството, намираме излияния на мисли за смърт, мисли за бягство и омраза към живота. Например, както чухме вече тази сутрин, в псалмите, в история на Йов и историята на Илия. На много от хората, които имат мисли за самоубийството, им се струва, че бремето е станало твърде тежко, непоносимо. Това води до необходимостта да избягат от ситуацията, която им изглежда като неизбежна. Самоубийството сякаш е единственият начин, по който това е възможно. Това е единственият контролиран вариант в светът, който не може да се контролира. Катрин Грин Макрит го казва добре. Задачи, заетост, градинарство, подреждане, разсеване. Не трябва да мисли, не трябва да бъде съзнателен, не трябва да разсъждава. Това бягство от съзнанието е в основата на самоубийствената енергия. То не е желание да нарани себе си. Това е просто желание да не ме боли. Когато съм депресиран, изглежда, че единственият начин да не ме боли е да престана да бъда център на съзнанието. Това е описание от един автор, който всъщност е пастир от Англия, но е имал дълга борба с депресия. Има голям спектър от мисли за самоубийство, вариращи от мимолетни идеи, например мисълта, че ще бъде по-лесно да не се събудя. И това може да е предшественик на по-сериозни мисли, но може също да е по-скоро навик. Място, където умът отива, мечтайки за облегчение. Така че важно е да знаем, че не всички хора, които имат мисли за смърт, всъщност имат план или идея за самоубийство. Не, имат пак спектър за това нещо. Няма да говорим дълбоко, но има други неща, като самонараняване, което може пак да е като върви заедно с мисли за самоубийство, но може да бъде съвсем различно нещо. Винаги има причини за това поведение или за тези мисли, но човек не винаги знае тези истини, тези причини. И причините често не са тези, които ние можем да измислим. Рисковите фактори за самоубийство включват предишен опит,
фамилна анамнеза за самоубийство, злоупотреба с наркотици и алкохол, достъп до смъртоносни средства, скорошни загуба, предишна травма и хронично физическо заболяване. И мисля, че можем да разберем всички тези рискови фактори. Дълго време се смяташе, че говоренето на самоубийство, включително питането на хората, дали са мислили за него, би довело до повишен риск от самоубийство. Да им се даде тази идея. Това е разбираем страх. Изследванията обаче показват, че говоренето за самоубийство, включително конкретно питане за него, не увеличава риска. Всъщност, многократно е доказано, че говоренето за самоубийство намалява риска. Ако някой се бори с мисли за самоубийство, често е облегчение да може да сподели какво се случва в главата му. Вие не сте професионалисти, но възможно е, че вие ще бъдете човек, който има възможността да види какво става и да попита въпроси в един даден момент. Не можем да знаем къде ще се намираме с един приятел или член на семейство. Ако е необходимо такъв разговор, това трябва да бъде внимателен и нежен, но ясен. Не намеквайте. Не се опитвате да говорите за това, без всъщност да говорите за него. Не използвате ефемизми. И също не правете предположения. Например, можем да кажем една млада жена или младо момиче, тя просто търси внимание или иска хората да я слушат. Може да е така, но може да не е така. Не можем ни да си правим предположения. Понякога е необходимо да се пита за конкретни неща и да слуша за подробности с действителните думи. Има ли си някога мисли да нараниш себе си или да се самоубиеш? Имаш ли тези мисли в момента? Можеш ли да ми разкажеш за тези мисли? Ако действително има мисли за самоубийство, трябва да потърсете помощ или съвет. Ако е възможно, ако този човек вече има лекар или терапевт, може да се свържете с тях или с собствения си лекар или нещо. Но ако вие оценете от този кратък разговор, че наистина има риск, трябва да търсете помощ с това. Допълнителната оценка, който най-добре е да бъде от професионалист, ще включва въпроси относно съдържанието на мислите. И това е малко по-подробно. Дали са само желание да не живее или конкретни мисли. Дали има предишен опит, дали има планове, конкретни планове. И ако има конкретни планове, дали има средства за това. Това е като част от оценка на риска, ако този човек е в безопасност. Тук говорим за безопасността на човека. И защитни фактори. Какво им помага да не действат по този начин? Ако наистина е тежка ситуацията, но нещо не е станало до сега, обикновено има причини за това. И ние можем да ги насърчаваме в тези защитни фактори. Най-важно е оценката на риск, която би трябвало да бъде известна, индикация за тежестта на проблема и да ни ориентира дали е необходима медицинска помощ и колко спешно. Ситуацията или обстановката ще е важно тук, например, ако са изолирани, ако са в безопасност, ако има малки деца, други подобни неща. И ако има висок риск, трябва да се предприеме подходящи стъпки за безопасността, независимо дали лицето желае или не.
Пак казвам, че вие не сте професионалисти и не трябва да приемете цялата отговорност за това. Така че кажете тези неща само да ги имате предвид, но не е възможно всичко. Ако има стъпки, които вие може да вземете ги. Ако няма. Но не всяко споделяне на мисли за смърт или самоубийство показват висок риск. И може би човекът има нужда да се разтовари от чувството за вина поради постоянните мисли за смъртта или да изрази силното желание за да избяга. Основният различен аспект на консултирането, когато се повдига въпроса за самоубийството, е тази оценка и управлението на риска. Човекът трябва да остане в безопасност, докато се справя с основните проблеми и трябва да бъде подкрепен в това и насърчавано да се ангажира с процеса. Поне да отложи това решение за бягство, за да проучи твърдението си на съветника или от вас, приятел, че има друга възможност и да избере да се довери на вас и на Бог. Дискусия и управление на самите мисли всъщност не е отделна тема. Проблемът проистича от други проблеми, други вярвания. Така че отговорът срещу мислите за самоубийство е чрез преодоляване на тези мисли и вярвания. Като говорихме вече, има грях включен в обмисленето на отнемане на живот. И в Божията работа в този човек той ще говори за това. Но точно в този момент да се фокусира основно върху това, в повечето случаи ще бъде допълнителен тежък товар. Мислите за самоубийство идват, когато болката от живота изглежда твърде голяма за понасяне. Пътят към изцелението на депресията също е труден, така че за да се преодолее изкушението от бързо решение, е много важно да им дадем надежда, както чухме. Това не трябва да е фалшива надежда, че всичко ще се подобри веднага, защото те знаят, че това не е вярно за тях. Това не е преживяване, което имат в този момент. И това сякаш ги държи извън Божията благодат. Въпреки това, вашето постоянно и любящо присъствие и това, че държите на надеждата, която Бог има за тях, може да им даде нещо, за което да се хванат и да продължат напред. И сега, извинявай. Ще говорим малко, това ще е само кратко за какви са леченията за депресия от гледна точка на медицината и психологията. Има няколко ключови аспекти на лечението на депресия. В тази част ще разгледаме общо приетите аспекти на лечението в медицината и психологията. Преди да продължим към разглеждане на важността на духовния принос. Първо, като споделихме вчера, може да има медицински състояния и е добра идея да отидат при лекар само за преглед за такива неща. Второ е да мислите за начин на живот. Физическа дейност, хранене, включителни добавки, билки и така нататък, намаляване на стреса, релаксация, сън, време сред природата. Ние сме тяло и ума. И тялото има влияние върху ума, не само обратно. И това не е против духовния процес. Бог ни дава всички тези неща. Видяхме с Илия, че Бог го даде да спи, Бог го храни. Всички тези неща са важни. И има доказателства, че всеки от тези неща могат да имат ефект върху настроение. Ако човекът ви кани да съветва за тези неща, съветите трябва да бъдат насърчаващи. Не
още, трябва да правиш това, трябва да правиш това, трябва да правиш това. Мислете дали има нещо, което можете да направите заедно. Например, вместо да кажете, трябва да се разходиш повече, може, искаш ли да се разходим заедно? Нещо. Но не представяте нито едно от тези неща, сякаш то ще реши проблема. Може би сте знаели хора, които, тази добавка или този витамин, тази билка, всичко ще е наред, само това да хап. И не казвам, че една билка или един витамин няма да е добро, но това не е решение. Съветване, това според мен е най-важният аспект на лечение. И това за различни хора може да бъде, ние можем да се съветваме помежду друг. В Библията много говори за тези неща, които говорим помежду си. Но за други хора има нужда от съветване при съветник. Тези, които са когнитивно-поведенческа терапия, това е най-добре проучена за депресия. Това е терапия, която работи върху разпознаването и промяната на моделите на мислене, подобряване на уменията за решаване на проблеми, намаляване на избягващото поведение и справяне с страховете. Има други терапии, които са имали доказан ефект. Това те включват терапия за приемане и обвързване. Има много различни видове. Внимателност, mindfulness, семейна системна терапия. Избор на вида на терапия зависи от уменията и опит на съветника и подробностите на дадения случай. Аспекти от различни терапии могат да бъдат използвани заедно. И аз накрая има християнско консултиране. И християнско консултиране, ние ще говорим за тези принципи по този следобед. Но това, че вярваме в Библията, не означава, че изхвърляме всичко друго. Това, което сме научили от наука. Трябва да знаем, че медицина като цяло има различен мироглед от вярващи. Така че е важно да не приемаме основата. Но техники, това, което са научили за мозъка, за всичко това, има много нещо от това, което можем да използваме. Медикаменти. Най-често използвани са антидепресанти и вида тези CEOs. Няма да говоря за подробности. Те работят върху тези невротрансмитери, за които говорихме вчера. За това имат влияние върху настроение. Тези, които са най-често използвани, са тези, които работят върху серотонин, но има други, които върху другите. Може да има странични ефекти, но това не е за всички. За повече хора странични ефекти продължават само кратко време и доста хора няма изобщо. Но няколко хора са много чувствителни към странични ефекти и не могат да поносят такива медикаменти. Трябва да се знае, че не работят веднага. Няма да пиеш хапче и така става. Това е поне 2 седмици, обикновени 4 и може би 6 седмици. И продължителност, това е интересно, защото много хора мислят, че антидепресанти трябва за цял живот да си приеме. Това всъщност не е вярно. Има хора, за които ги пият за цял живот, но по принцип идеята е за 1-2 години и след това зависи на какво става в живота на човека, но след това да ги намаляват и да ги спрат. И не трябва да се спира внезапно. Последната част от лечението, да казвам, е
да кажем, е, че групи за взаимопомощ и подкрепа. И това също се много хора намерят това за много по-лесно. Добре, може да, пак. Извинявай. Да, само бързо, преди да свършим и да мислим, защото и имам тази част, защото аз съм говорила с много вярващи, които имат много твърди мнения, свързано с лекарства. И това може, ако мислим пак за този принцип на Златокоска, говорила съм и тук в България от тази страна и от друга страна. Въпросът за това какво лечение да прилагаме е свързан с разбирането на причината. Следователно, ако някой държи на идеята, че духовните причини са по някакъв начин отделени от тялото и телесното преживяване, тогава няма да има място за лекарствата. Поради разбирането ни за многофакторните причини за депресията, включително биологичните, е разумно да се обмисли медикаментозно лечение. Принципът на Златокоска също важи тук. Бихме могли да бъдем или твърде студени към лекарствата, отхвърляйки, че те имат някакво място в лечението на депресия, или твърде топли, като искаме да се обърнем към тях като решение за всичко. Точно като диагнозите, лечението също се влияе от културата. Някои култури и общества използват много лекарства и определени видови медикаменти, докато други не прибягват до такова лечение. Химията на мозъка не е напълно разгадана в случаите на депресия и не знаем при кой ензим или рецептор се корени първичният проблем. Знаем, че лекарствата модулират невротрансмисията в мозъка и сме забелязали, че те помагат за облегчаване на симптомите при депресия. Какъв точно е основният проблем, не е напълно наясно. Да говорим за ефикасност. Доказано е, че антидепресантите водят до подобряване на настроението. Доказано е, че съветвано е толкова ефективно и в по-леки случаи по-ефективно, колкото и лекарствата след 4 месеца, но лекарствата действат по-бързо. Медикаментите не трябва да бъдат единствено и самостоятелно лечение. И това е важното нещо за мен. Предимства на употребата на лекарства при депресия са по-бързо начало на действието. Това може да подобри симптоми и безопасност или способност за участие в житейски дейност, например работа или грижа за деца и други неща. Но това за мен, тази втора идея е най-важното за мен. Може да подобряване на симптомите може да позволи на човека да се ангажира по-активно в процеса на психологическа терапия. Не всички хора имат нужда от лекарства, но ако има нужда, това е за да могат да вършат другата работа. Недостатъци на употребата на лекарства при депресия, че не са винаги ефективно. Може за някои хора могат да имат странични ефекти. И пациентът може да разчита на лекарствата и да не се занимава с друга терапия или съветване, или с важната и дългосрочно ефективна работа на сърцето и ума. Така че те са, може това нещо, което беше предимство, може да е също недостатък. И това зависи на отношението на човека и как го приема. Защото има хора, които изобщо не искат да пият нищо, но има други хора, които да пиеш едно хапче, това е по-лесно да отиваш там, където не искаш да отиваш в сърцето.
Така че за мен те са като патериците. Полезни, когато се използват правилно, но не са полезни, ако се разчита прекалено много на тях. Да. Решенията за лекарства ще бъдат взети от лекар, заедно с пациента. Неща, които трябва да се вземат предвид при решението дали да се използват лекарства, са тежест на заболяването, вярвания или предпочитания на човека, желание за участие в съветване, възможни странични ефекти, други медицински състояния или лекарства и способност за безопасно отговорно приемане на лекарства. И да завършим, имам още един цитат от този лекар и съветник. Дори и да гледаме на лекарствата като на потенциална част от един цялостен подход на служение, ние винаги се стремим да донесем богатствата на Христовото изкупление, за да допринесат за живота на хората. Грешниците винаги ще се нуждаят от милост, благодат, прошка и свръхестествена сила, за да обичат Бога и ближния. Страдащите винаги ще се нуждаят от утеха, надежда и воля да постоянстват. В крайна сметка, тези благослови не се намират в шишенце с хапчета, а в лицето на Исус Христос. Добре, това е сега време за обедна почивка. И този следобед ще говорим малко повече за тази надежда, която имаме от Дан в Библията. И аз ще говоря малко повече за как ние можем като църква да помогнем да говорим, как да говорим. Да, и пак ще имаме време за въпроси. Добре. Благодаря. Сега е 12:05 някъде, виждам, че става времето. Ще направим около 1 час почивка за обяд, след което